Последната ти стихосбирка излезе от печат преди дни, но пък вече имаше премиера в София. Как се прие книгата? Книгата се прие учудващо добре, тъй като съдържанието е малко, как да кажа, прекалено злободневно и свързано с сегашността, но предполагам, че това не винаги е недостатък. Какво успяхте и какво не успяхте да споделите с публиката заедно с Владислав Христов и Ивайло Добрев, с които заедно представихте трите си нови книги в НДК? Мисля, че успяхме да предадем общо взето на кратко това, което сме вложили като автори. Представянето беше много приятелско, събитието беше много приятно, самата среда е много хубава. Там мраморното фойе на НДК, аз очаквах да е нещо катедрално, величествено и неприятно, но се оказа, че всъщност са сложили там диван като в перото и мястото е интимно и хубаво и също време е голямо, но не създава впечатление за огромно. Как работи с издателство, да, по книгата и удовлетворен ли си от диалога с издателя Силвия Чолева? Аз съм много доволен, но работата беше много трудна. Значи тя е много голям перфекционист и с нея се работи доста трудно, но пък резултатът е великолепен и впечатляващ, това мога да кажа. Ще има ли представяне на книгата ти в Шумен и в други градове на северо-изтока на страната? Не планувам, тъй като това е книга с поезия и не ми е и първа книга. За мен поредна книга и просто пореден етап, който съм отхвърлил по пътя си. Който се интересува от моята книга, може да си я намери. Не смятам, че от автора се очаква да ходи по читалищата. И според мен тая практика е изключително дразнаща. Аз, между другото, отхвърлих оферта на друго издателство, защото знам, че тяхната практика е такава. Да разхождат автора като циркова мина, без да се съобразяват с това, че той, примерно, ходи на работа. Тъй като в България с поезия никой не се издържа, доколко знаем, по света е рядкост. В България тая практика е, няма си и наш проблем. А дълъг ли е пътят от първата ти стихосбирка Бордюр до последната Срамота или самота, зависи как ще бъде разчетено заглавието? И имаш ли отклонения от този път по посока на прозата? Мислил ли си за такава книга с проза? Мислил съм, разбира се, че съм мислил. Въпросът е, че една книга с проза изисква друг вид отношение. Значи там писането на проза е различно от писането на поезия. Писането на поезия 80% от дейността става в главата, 20% от тях остават върху листа. Писането на проза е малко по-различно. Там трябва да се правят много опити върху хартията, евентуално да се отсява. За което обаче се иска много повече време, докато в поезията може да се работиш друго и да си въртиш думите из главата, докато се получи някакъв резултат, който да те задоволи. За втори път заглавие на книга прибягваш до една езикова игра. Предната ти книга Плесен предлагаше такава заигравка, можеше да се разчете като песен и като плесен. Сега го правиш наново с Срамота или самота. Какво ти дава тази игра и как тя провокира читателя? Тази игра, според мен, все още не е станала безплодна, въпреки че според някои хора е някакъв самоцел. Това не е самоцел. Нещата са, че това на пръв поглед е проста и лесно записане поезия, но който се опита да постигне същото, то установява, че изобщо не е така. Нито е лесно записане, нито е лесно за разбиране, тъй като за различни четения човек установява различни връзки. Поне за изкушение от четенето, въпреки че аз се старая да пиша така, че може и баба ми да ме разбере. Не всички автори помнят на изус своя поезия. Ти пазиш ли в главата си свой текст и би ли го споделил за десет с нашите слушатели? Аз съм от авторите, дето изобщо не си помнят текстовете, честно казано. Спомен. Отрязват косата ти, седнала наопаки на стола, в мъничката къща на дедите, градината с накалвани праскови, мястото да раждаш и умреш. Отдавна асфалтирано и заравнено, наопаки на дядовия стол, посягаш към плодовете на забравата.